днешният видеоклип ще ви покажем няколко интересни и известни книги и ще ни помага нашата верна приятелка и служителка на клипчето Маги. Здравейте! Така, нека да започваме. 25 любими приказки. Цената за тях е 5 лева. В тази книга има много неща и много приказки и е доста интересна и е забавна. Ето, например, сега виждаме Пепеляшка, приказката и новите дрехи на царя. Като за кратко ни карат. Да, Хензел играта ми. Така, следващата книжка е Градът на феите. Цена 3,99, т.е. 4 лева. Заповядай. Градът на феите е много кратка и забавна книжка. Тя е много малко страници, защото е от картон. Ето колко е голяма една страница. Да. Тя е не много страници, към 9 странички. Да, 9 странички точно. И се разказва за една фея, която иска да се сближи с другите феи в Градът на феите. И с нейните приятелки разбират още много интересни неща. Следващата книга Доналд Дък, която е 96 страници. Над 96 съм предвид. Цена 7,90. Особено с кръчинки. Тя е много стара, на 96-та страница. Винаги е имало или на някоя друга към последните страници има нещо за отцветяване. Поръчах ми оригинална и беше отцветена. Тя е старичка, но си е запазила цветовете и е много футуристична, много красива, интересна и... Това. Да. Следващата, т.е. не е книга, албум е стикен албум на невероятните рекорди от Била. Цена няма, не е записана, Габи. Мисля, че беше 5 лева. Може да напишете в коментарите, ако грешим нещо. Тя е набила, мисля, че всеки от вас я има, но само не е сигурно. това мисля, че е за животните им, Габи. Защото имаме такава... да, звънете. Да. Да. Кажи нещо. Ами, тя по принцип в нея се събират стикери и има стикери дори, които са много специални и много трудно се събират. Както аз много исках да спечеля този стикер, изобщо тази страница и двете да ги имам, но най-много исках ето този стикер да го имам целият. Или поне главата на Неси. Следващата е стикер пак албум, изборено от природата от Била. Също така пак цена няма. Сигурно също е около пак 5 лева. Да, и тази е набила книга. Ето това го има на стикер и мирише, ако някои го имате, малко киселко, но е много хубаво. Има и светещи стикери, мирисещи. И да, сега ще помиришем стикерът кокос. Ако го намерим, ето това би трябвало да свети. Да, очите му светят. Октопод. Много е грозен. Ето, помириши кокоса. Вау! И натам има и пчела и медни неща. Да. Но тези книги от Била са научни и много и с голямо очакване и нетърпение очаквам новият албум. Така, следващата книга е от писателя Елин Пелин и Анди Биан, която е цена 1,21. Тя е стара и за това е 1,21. Уникална книга, аз сам да кажа, заповядай. Интересна е, забавна. Някои от вас сигурно не обичат такива. Но трябва да ги научите, защото стари времена са се чели. И ако ги научите сега, няма да се налага да ги учите в по-горни класове. Да, това е едно списание Мики Маус, което цена... Много хора от вас са ги купували, мисля, че беше към 3 и нещо. Да, от Егмонт сигурно не е било толкова ефтина.
Ето, 2,90. Ох, извинете. То по принцип не на всички е еднакво. Да. И това е комикс, но не е толкова нарисуван и не е чак толкова интересен, колкото книгата ни с Доналд. Колкото ето тази книга специално за Доналд Дък. Добре, че в книгите на Доналд не са научени в както той си говори, но в Мики Маус по принцип малко се разбира и от Доналд. Да. Това е Малкият принц. Лъчезар Минчев е автора. Цена няма. Разгледах и хубаво. Да, този път няма цена. 6 лева. 6 лева. Много интересна и е кратичка, и затова аз бих я научил. Чакай бе, аз съм я научил. Много интересна и за един принц, който Ето картинки си има една роза и да. Ето картинка, за да видите вътре какво е. Следващата книжка е Палечка. Малечка. Да, Палечка. Няма от кой, но цена е 2 лева. 1,99. Да, 2 лева. Да, ето така, сигурно много от вас имат такива книжки, в които като ги пипнат се усещат неща. Ето, да. Не, о боже, не просто корицата се усеща, ами корицата е направена като самия филм или там. Да, но не човечетата се усещат, ами просто корицата има някакви изотинни. Да. Следващата книга е Рапунцел и разбойника. Няма автор, но цената е 11,90. Ето. Не чак толкова естина за всички от вас, защото не много от вас обичат Дисни книги или пък много от вас обичат книги и купуват всякакви книги. Ето тези книги има. И най-новата книга, си я взех тази книга малко по-преди да я взема. Да, може, имаше има Замръзналото кралство, нова книга, значи 19-та книга и да, много интересна, има много хубави картинки. Ето, например, едната, от тях. Сигурно много от вас биха искали да я нарисуват и да. Следващата книга е от известни писатели, братя Грим, избрали приказки, издателство Народна младеж и така. Тя струва 2,46 и е много хубава книга. И много стара. Да, така. Заповядай друго нещо да кажа за нея. Братя Грим имат много приказки, но тази е хубава приказка и много хубава книга. Има всякакви неща, защото ето тук съм си отбелязвал какви книги съм чел, Демек. Всички съм прочел. Те са дългички, но са доста интересни. Вълкът и седнете козета, Баба Хола, това... Баба Хола, не всички го знаем. Спящата хубавица, спящата красавица, красавицата и звяра. Следващата е от Макдоналдс, училище за мамучи, от Нил Блейтън, приключението в земята на мамучите, от Макдоналдс. Да показваме картинки, освен да покажем то. Има стикери. Има стикерчета. Ето малки стикерчета, които и аз имах в предишни книги. Да, ето. Ето тук се показват нещата от целия град. Мен не ми харесва единствено в тази книга, защото е тъй надраскано. Не ми харесва просто. Много са надраскани. Ето. Да. Тази книга хубаво я огледах, няма цена, ако намериш ти. Рики, Тики, Тави. Защо ме гледа така? Каплинг и това е много хубава книга така, няма цена, ако не мога. Рики Тики Тави е много интересна книга и е на Риналя Киплинг? Да, Киплинг. И да, София, 1000 нещо си там. Да, София, еди какво си, създатели там от София. Много интересна. И мисля, че много хора от вас ще я харесат. Така, следващата книга е
почти същата като ето тази Доналд Дък. Тя си е същата Доналд Дък. Пак същия брой, не същия брой, по-точно за различни истории се разказва. Цена Книгите са една и съща стойност и двете са на по еднакви години, но са и различни книги. 7,90, цената им е еднаква в сравнение с двете книжки. Ето ще ви покажа. Ето. Това е. Ето. И ето тези. Така. Аз ще го върна. Тази книга ми е от рождения ден на Посоки. Марка Посоки. Да. Тя е 5,50. Има много интересни неща в нея. И да. Ето. Ще почнем от начало. Така. Любими детски приказки. Книга. По Ханс Кристиан Андерсен и братя Грим. Както знаем, братя Грим, Ханс Кристиан Андерсен са написали много книги. Цена 4 лева. Тази е специално за малката русалка. Да, не знам. Цялата сутрин се разказва за малката русалка. Не знам, не съм я чела. Не, има и различни приказки, така че съдържание на малката русалка, вържебно така. Да не да че Ето тези са еднакви комикси, но различни по думи. Да, и двете са на еднаква цена. Чакай, не бе. Едното 3,50, другото 2,90. Ето този комикс имаше играчка към него, скейтбордче, да. Ето следващата книга е най-хубавата от всички, приказки на... 96. Приказки за лека нощ. Да, 96 великолепни приказки за лека нощ. Цена 5-6 лева, да кажем. Много е хубава книгата и лично аз съм я чела. И това е. Да, има и много други подобни книги и да. Ако ви хареса този клип, го харесайте с палчето нагоре, абонирайте се за мен и за нейния канал. Тя да ви каже как се казва. Мой канал се казва Магдалена Василева. Нов е. И да, какво ще да кажа? Да, абонирайте се за мен, харесайте клипчето, давайте идеи за клипчета, пишете коментари, давайте идеи за клипчета. Много обичам идеи за клипчета, но да. И чао от нас! Чао от нас!